нас купона тече. Аз ви уверявам, може да сме малки, но гаранция ви давам, да. Заредени сме с мечти, по всичко ни личи. Животът е прекрасен и сладък е, нали? Издигаме се полека и нагоре летим, но небето е безкрайно и не ще му устоим, о да. С нас ела и ти сега, страхотно е, нали? Ела сега, по всичко си личи. Ела сега, очакват ни безгрижните дни. Не ще скучаете нито миг, животът е игра. Добре, слащи си! Очаква ви купон.